чака се да дойде тежката техника, да почне да събира този участък. Както виждате, обществеността е ангажирана с самата дейност. Направо чувалите вътре да пуснат. Заместник председател съм на Българско ловно-рибарски съюз и съм председател на НПО Българска природа. Снимаме ли? Инициативата е предприета от НПО Българска природа съвместно с Български ловно-рибарски съюз. Тази инициатива ще е в цяла България. Като срокът, който сме си го задали, е минимум 5 години. Инициативата е регламентиране сметища, опазване на околната среда, почистване и по-добра България, по-красива. Над 50. Не, това са жители на Мъглиж, но има и хора, които са от Българско ловно-рибарския съюз по автомобили, по камиони и така нататък. В помощ. Какво да ви кажа за това? Не го разбрах. Тези хората са доброволци. Доброволци са тук, да, местни. Да. Така, колко пъти ще се провежда? Казахте 5 години напред. 5 години напред. Регулярно? Регулярно няма как да стане, защото всяко сметище трябва да се отпише, да се оправят по институции, малко по-сложно става документално. Колко са ни регламентирани? За колко време може да бъде ликвидирана? Очаква над 100 тона смети. Няма как да ви кажа за колко време. Се опитаме за 2 дни, но най-вероятно ще стане и ще продължим и другата седмица. Приблизително, да. Чакай. Този контейнер, защо не го ползваме да изсипаме вътре чували? Той може би е пълен, ще го изчистят и ще го върнат. Попитай. Да, там такова. След като бъдат почистени сметищата, се очаква да се сложи видеонаблюдение с помощта на Аркос Сигурност, за да не се допуска повторно натрупване на боклуци. Както виждате, местната общност се включва в